нашия завод има още един завод за санитарни такива туалетна хартия, mm-hmm. Санитек се казва. И те се изхитрили и прокарали подземен канал от Костинброд чак до тук. За да влиза мръсната вода тук в реката. Тук ли влиза? Да. Ужас. Тук покрай мрамор. Да не, Костинброд, да не ги видят. Да, да не ги видят, защото тука. Те търсят... Добре, вие сигнал, пуснахте ли някакъв за това? Снежинка е пускала и този Григор са пускали. Григор и Снежинка са пускали, Жора ми го каза, но без ефект. Те казали, не е вярно, не знам какво. Е, какво не е вярно, да трябва да дойде инспектор тук да види, да пише и да има протокол. Като има сигнал. Не знам, ако искаш, питай Жоро... Аз питам Снежинка направо. Снежинка, ако искаш, даже да се обадя сега. Ако искаш да се обадя сега и да... Да, може да се видим и с нея. Тук ще минем, а тук ще минем. Добре, ако успея,